950 лева до 1800 лева с по-особени изисквания, с i5 или i7, 16 RAM, повечето части трябваше да са на Kingston, мисля, и с SSD. Така, за процесор съм избрал i5 6600, 3.3 GHz Skylake, Socket 1151. Това е един доста добър процесор. Естествено не е най-скъпия. Това го избирам, защото просто е доказан. Също едното изискване беше допълнителен охладител за процесорът. Ето, добавил съм охладител за процесор AIDE Cooling Frostfall 120. Ето, съвместимост 120 мм е. Дънната платка е на Gigabyte с Socket 1151 с 2 слота за RAM памет DDR3 1333-1600 МГц. Паметта ми е 2 по 8 GB RAM Kingston, както беше изискването, HyperX Savage, DDR3 1600 МГц, но няма да имате бъдещ апгрейд за около може би 24 или 32, защото има само 2 слота и това ще е максимум. Видеокартата доста избирах, ще е Gigabyte GeForce GTX 1050 Ti, новата, 4 GB Line Force, 128 бита, HDMI, всички екстри, може да прочетете. Защо съм избрал тази видеокарта, а не примерно 1060-ка? Ами 1060-ката не ми се вместваше с повечето изисквания, ставаше над 1800 лева. 1050-ката не заслужава според мен да се включи, тъй като е почти същата цена. 1050 Ti има доста по-добри бенчмаркове в игрите и има доста видеа за това. Захранващия блок на Corsair 600 W ATX 2.3, напълно предостатъчно за тази конфигурация на една много качествена марка. Хард дискът ни на Seagate Barracuda 1 TB, 7200 оборота в минута, 64 МБ SATA 3, 1 TB казах. И ето едното изискване с SSD 120 ГБ на Kingston SATA 3, което ти е достатъчно да се прехвърлиш игрите или каквото искаш друго. Кутията е може би малко не е толкова може би средна. Кутията е на Deepcool, Tesseract, Mid-Tower, без захранващ блок естествено. И сега какво включва? Включва един USB 3.0, един USB 2.0, едно USB за аудио, за микрофон и за слушалки естествено. С колко беше? С два вентилатори. Също не са много. 2 вентилатора са в кутията, но ако искате може да си добавите още един вентилатор, може би 16 лева. Това е конфигурацията, надявам се да ви е харесал и до скоро.